Здравейте, скъпи приятели! Поздрави от Баку! Ще отговоря на част от вашите въпроси, като започвам, разбира се, с една тема, която очевидно вълнува голяма част от вас. Александър Хараламов, Мирослав Алексиев изпратили са ми дори видео за демонстрация на един трети допълнителен елемент зад волана на Себастиан Фетел. Росен Бозев, всички те се интересуват от темата, която е свързана с работата на изпускателната система на Ферари, нещо, за което говорихме в един от отговорите на предишни ваши въпроси. Наистина тази технология разбуни духовете в Формула 1, говори се страшно много за нея и се твърди, че този допълнителен елемент, който е интегриран на волана на Себастиан Фетел, служи именно за да се отварят предпазните клапани, свързани с работата на изпускателната система на техния автомобил. Някак си трябва, може би, още веднъж да обясня по-подробно работата на системата. Става дума за използване на изгорелите газове единствено и само в квалификационни обиколки на дългите прави, не в работата изцяло на системата като компонент, който работи единствено и само с изгорелите газове, а просто при преминаването на прави като тази в Баку с дължина почти 2 км в квалификационен режим, тогава, когато батериите са напълнени от предходните обиколки достатъчно добре, се освобождава допълнително количество въздух, което се използва за отдухване на долната страна на задното крило. Така че да се намали още налягането под крилото, по този начин да се увеличи неговата ефективност, да се увеличи скоростта, като естествено това дава възможност точно в този начин на работа да се постига един аеродинамичен ефект, който иначе не би бил възможен. Важното е това, че за следващата година вече всички тези промени, компоненти в автомобилите започват отново да се разглеждат като така, един много елегантен начин за заобикалян на правилата и всичко това вероятно ще бъде коригирано. Но сега просто става дума за използване на един компонент, чиято работа по принцип е свързана с електрическата енергия, по-скоро в аеродинамиката на автомобилите. А иначе знаете, че мотор-генераторната група, която е свързана с турбокомпресора, по принцип също играе изключително важна роля в модерните двигатели от Формула 1, защото при нея няма ограничение на количеството електрическа енергия, което да се натрупва в батериите. Ако, примерно, при мотор-генераторната група, която е свързана с задвижването на автомобила, при спиране тя може да интегрира само 2 мегаджала, то при и след това да поеме 4, това значи, че могат допълнителни 2 мегаджала енергия да се отделят от работата на турбината. Но при положение, че в квалификационните обиколки това не е необходимо, тъй като батерията те или иначе е пълна, се получава именно този изключително важен ефект. А иначе използването на тези изгорели газове има наистина важен компонент от аеродинамиката, което пък позволява свалянето на ъгъла на атака на крилата за конкретни ситуации. И оттам до някъде, пак казвам до някъде, защото има още много компоненти, маслата, температурите на гумите и така нататък, които се използват, знаете, за проблемите на Мерцедес, които дадоха предимство на Ферари в Гран При на Китай, специално в максималната скорост в квалификацията. Сега да видим как ще се развият нещата в Баку, как ще се развият нещата след това в Испания и ще търсим още отговори на тези въпроси. Иначе тази допълнителна планка, която действително вие самите сте изпратили и на видео, се твърди, не казвам, че това е така, тъй като няма потвърждение официално, се твърди, че служи именно за освобождаването на тези изгорели газове, когато те не се използват за създаване на ток, за отдухване на задното крило. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.